А случва ли се, примерно, да дойде някакъв клиент и ти му кажеш, не дей да я взимаш тази кола пълен покуки? Петък, миналата седмица. Идва оглед за преди покупка Grand Cherokee WK2 2016 година, 3 литра CRD мотор Fiat. Чуваме го, че тропа. Леко, много леко, но се чува на празник от тък. И механика казва, господине, препоръчвам ви да не купувате тази кола. Ама той е тарикат, най-вероятно. Вика, това не е това да си мислите, според мен е дръдъда. Вчера ми се обажда, аз го купих в събота, той ще чупи мотор. Стига, бе! В събота, На следващия ден? седмица, да бе хората, на следващия ден. Вие представяте ли си, при положение, че се е възползвал от услугата, сме направили всичко. Плаща си услугата. Да бе, да, признавам ви. Джип троши мотор след оглед.